Какво е това покаяние? Покаяние е човек да спре с греховете. Като човек е правил нещо, да спре да го прави. Един крадец, ако се покае, той ще спре да краде и повече няма да краде. Един пияница, ако е пил, той ще спре с пиенето и повече няма да пие. Същото е и с наркотиците. И с който и да е грях. С извънбрачните сексуални отношения, това е същата работа. Един човек, ако се покае, той ще спре да ги прави тези неща. Ще спре да, да гледа порнография, ще спре с мастурбацията, ще спре с наркотиците. И ще спре да ги прави тези неща. Как ще ги спре? Исус Христос ще му помогне. Просто се обърнете към Исус Христос. От сърце. И Той ще ви помогне да спрете тези неща. Ако сте сериозни, Той наистина ще ви помогне. Защото ще усетите, че Неговата любов е по-приятна. Неговото присъствие е по-приятно от тези неща. Няма смисъл от греха. Той просто убива. Убива. Само Божия дух дава живот. А истинското покаяние означава човек да спре с греховете. Какво казва Исус Христос на грешницата, на блудницата, когато фарисеите я докарват, за да тя да бъде убита с камъни? Казват му: рави, виж, ние хванахме в действието, в самото блудство. Той какво им казва? Който няма грях, пръв да хвърли камък. Кой няма грях? Само Господ няма грях. Всички са грешили, но това не означава, че трябва да продължиме да грешим. Той какво и казва след това? Къде са ти съдниците? Никой не те не осъжда и аз те не осъждам. Ама повече не греши, нали? Това и казва, да спре с греховете. Защото какво иначе става по-лошо? И то е така. Въпросът е дали наистина ще следваме Исус Христос или ще следваме дадени религии, дали са християнски или каквито да било, които ще ни учат, че ела тук ще си покажеш за 2 минути, ще ти пръстат греховете, ще се причастиш, всичко ще ти е наред. Чакай. А Исус Христос какво казва? Покайте се, защото идва Божието царство. Спрете с греховете. Спрете. Той може да ви очисти. Той ни очиства от всичко. Стига да му позволим. Това не означава, че никога повече няма да грешим, но това означава, че можем да спрем да грешим. И че ако сгрешим с нещо, да го изповядаме на Бога и Той да ни очисти от този грях. Да го изповядаме на Исус и Той да ни обнови и да ни очисти. Нека Божията благодат бъде с вас.